Сега да поканя доцент Мустафа Берчиев, за да ни разкаже как се съхраняват етнологичните колекции и с една дума част от споменатите от Теодор Мидова вече. Сповядай, Рости. С Драган доста си поговорихме какво точно да ви представим. Защото, както знаете, насекомите са едни от най-многообразните животни въобще на планетата. Както знаете, те често се събират в огромни количества, имат разнообразни цикли, жизнени форми, което е предизвикателство за всяка колекция. Едно като обем, а второ като начин за съхранение. Затова ще бъда съвсем кратък, защото темата е абсолютно безкрайна и щеше да отнеме наистина часове. Най-общо насекомите се съхраняват по два типа – мокри и сухи колекции, като традиционно сухите колекции включват препарирани насекоми, които са монтирани на игли или на картончета залепени, които се съхраняват в антимологични кутии и в шкафове, и мокри колекции, където насекомото се съхранява в епруветки, в спирт или друга консервираща течност, в зависимост от целите и от самото животно, които пък се съхраняват в по-големи буркани. Като тук само мога да вмъкна, че една ентомологична колекция всъщност съдържа много често и микроскопски препарати, всевъзможни хистологични препарати, ДНК, екземпляри съхранени за ДНК и всякакви други възможни варианти, които можете да се сетите. Състоянието на колекцията в музея и в eBay, специално ентомологичната, е относително добро. По проекта Цепдер бяха направени ремонти и нови депа. Като проблема в музея е, че в едно и също депо се съвместяваха доста дълго време мократа колекция на музея от риби, части земноводни, безгръбначни животни и сухата колекция от ентомологична колекция. Но това съвсем скоро ще бъде решено като проблем. Другият ми сериозен проблем е мястото. В момента колекцията от насекоми е подредена по семейства или разреди, но е изключително буквално наблъскане, има нужда от сериозно разреждане и подредба. Колекцията с мократа колекция и на двете институции е в много неподредено състояние. Всичко е разхвърлено по различни коридори, шкафове и кабинети. Но колекцията, примерно на Скакълци, е един чудесен пример, че дори и така тя може да бъде подредена, вкарана в база данни и да е лесно, да са лесно намираеми материалите. Препоръките, които има за съхраняване на колекции и за които ние трябва да помислим сериозно през следващите години, са да се осигури постоянна температура и влажност на колекциите, която в момента не е налична. Като препоръчително за сухите колекции да е около 40-50% влажност, 13-15 градуса, минимална светлина, освен когато се работи, и разбира се, изключително важната превенция срещу вредители. Като тук трябва да се помисли и за промяна на използваните методи в нашите колекции за дезинсекция. До сега са използвани изключително вредни канцерогенни вещества, което от една страна е вредно за самия персонал, който работи в колекциите, а от друга страна вещества, примерно като дихлорфос и нафталин, унищожават и ДНК на нашите екземпляри, което намаляват ценността на колекцията. При мокрите колекции едно от най-важните условия е те да бъдат съхранявани на максимално ниска температура. От една страна това позволява по-добро запазване на самия екземпляр, а от друга страна намалява изпарението на консервиращата течност. И разбира се, нещо важно, за което трябва да се помисли, съвременни противопожарни системи. В момента липсват такива, имаме системи за оповестяване на пожари, но можете да си представите какво
какво ще стане, ако дойде с четите с мъкучите, с една суха колекция. Максимална изолация, което също в момента не е постигнато. Почти навсякъде има прозорци, които понякога имат мрежи, понякога нямат. Така че това са едни насоки за бъдеща работа. Като през това време малките неща, които може да правим с колекциите, които не са и много скъпи и които бихме препоръчали на колегите да използват игли от наръждаема стомана за монтажа на насекомите. Самите кутии да са разделени на сектори с по-малки кутии, което позволява по-пластично отреждане и вадене на само на материалите, които ни трябват в момента за работа, без да пипаме другите. И естествено, използване само на възможно най-качествените ентомологични кутии. И за мокрите колекции пък да се изостави удобната, но неправилна практика да се използва пластмасови съдове за съхранение. Най-добрият вариант е да се използва стъклен и с памук и големи стъклени буркани. Естествено да се проверява нивото на консервиращата течност. За съжаление на такива случаи да се забрави някой буркан с ценни материали, то ги изсъхне. И винаги да се отбелязва каква е консервиращата течност, практика, която често липсва. Това е колега от мен. Благодаря ви за вниманието.